Българио, за тебе те умряха. Си спомням тези думи с тъга. Българио, те тебе попиляха. Така ще трябва да го променя, че днешните герои депутати на кръст разпъват нашите души. За тях един човек какво ли значи? Какво ли значат глад, борба, сълзи? Когато всеки ден съдба жестока за хляба ни превръща в зверове и плашат ни със спиране на тока, орисани сме все на колене. Да просим дан за бъдещето идно, мечтите оковани да търпим, усмивките да слагаме привидно, вътрешно до болка да кървим. И лутаме се тъй осиротели, родината ни има щеха една, за обич и внимание зажаднели. Живота ни минава в самота. Българио, те тебе попиляха, до сетния си час ще носят грях. От алчност заслепени не разбраха, накрая всички ставаме на прах.